Что с крысой прямо? То есть я за него попозу мать собой. Угу. Така се казва. Да, да знам. И я прям тук. Прямо тук. С ключ само там. Заключим. Да? Тук е затворен. This way. Не на там. Гъз. Да, да, да. Мога справим чужинци. Hello, my friend. Can I help you, please? Ето сянката ми. Ето сей. Да, снимам, аз малко ще. А, ти с фотограф или движиш? Ето права. Ей, заложна къща, тук нали продават нещо? Те в принцип продават, да. А права. Ти си ами на там нещо. Няма да е на видим, но това е скъпо тия голяма си. Ба да видим, бе. А, бе, охот да пипне ръка да види, бе. Да. Да ми пипнеш окото ли, бе? Няма ти дам да ми пипнеш окото. Айде, бе, едно свиск пресичен. Може да ни помислят за гейлови. Що? Защото такива като чужденци, нали, снимам. О-хо! Каква изненада! Добър ден! Добър ден! Здрасти, бе! Кво пушиш, бе, трябва ли? Ние сме от Сопа тук. С тия си ма снимал пък. Пъпа, пъпа, пъпа! Сега ако пусна на нашето малко, ти ще вика пъпа, пъпа, пъпа. Или пупата вика. Дръж се естествено, моля се. Какво правиш ти? Това е твоето шоколица. Не? Ти обичаш оригинални. Аз заради тя съм си взимал нея солница, нали? От тебе видях. Това да не е такова дърт, де се дърпа. Айцо, имахме там на един форум. Кристо? Това дето опакова света ли? Кристо, де опакова света? О, ти пава е, момче! Дай да пръст игра с мен! Това е такъв голям телевизор това. Ма аз мисля, че картите от слънчо и играйте с тях, бе. Да, си да си избера, бе, човек. А? Виждаш му това да му дадеш на него. Е, тази. Та ли? Що? А тази 200-300 стар? Не. Защото като ги събери 5 карти, ти ба майката ги е. Защо трябва да избираш няма дава? То много гадът бил, бе. Той след това маха 5. Аааа. Нищо не разбрали, човек. Още не дошъл море. Колко? 300. Къде му дали тъпи? Аз моля се изпикая. Кажи здрасти. Здрасти. Я уреш хорне, бе, ти собран. О, ти си направил гръб. Да. Бе, направил, не си направил. Не, гледам се там по-голям човек. А лечи си, бе? Не, ние сме на душе. Хорне, взете лего ли сме? Ма не, той не си карта там, нещо. А не мога да се дигне повече от 8 лева. Дашко, никакво и ние сме да си изкараме честно. Не мога да се изкара повече от 8 лева. Да, играта че. Ооо, не ще да играя повече, но е хатфо, аз му обичам такива, сори. И аз не обичам. Аз затова не играя. Аз затова не играя кънтър, защото лъжат вече. Те на кънтър страк, човек. Петата влиза за втори път сега на игра в човек и прави 60 убийства за 3 игри, човек. С 40 хак. Да, с 40 хак, например, разбираш. Оня, където ви го убиват, втория където ви показва всеки един къде, трети където стреля през 430. Няма си, пепич. Какъв е натал, бе? Аз го забравя. Съправя, бе! Оправя се, тръгваме. Ти ли това? Тренираш? Да, бе, тръгваме. Никъде бачка ти? Той не бачка. Къде бачка? Само аз бачкам с това... Я? Къде да видя? Хубаво, че се снимай. Искам да снимам гардероба, компютъра.